Здравейте с новините по света и у нас. Днес е свикан извънреден Европейски съвет, съобщи здравният министър професор Костадин Ангелов. Лидерите на страните членки ще обсъдят общи мерки за Европейския съюз срещу разпространението на новия щам на COVID-19. Ангелов заедно с вътрешния министър Христо Тързийски дадоха извънреден брифинг на летище София в 3 часа тази нощ. Последните три самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на летищата в София, Пловдив и Варна. Въпреки забраната за полети от острова, която влезе в сила от полунощ, за тези самолети беше направено изключение. Всички 667 пътници са поставени под карантина с изключение на 8, които ще изчакат обратен полет в транзитни зони. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са две неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от територията на Обединеното кралство? Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са 6 граждани на Великобритания, една българска гражданка и един гражданин на Австралия, които ще изчакат съответни полети за връщане. Ние се качихме при условие, че няма карантина тук. Взели сме това решение напълно съзнателно. След 3 часа полет, в който естествено ние няма как да променим нищо, слизаме и ни казва, че трябва да сме под карантина. И на същото отгоре, доколкото разбирам, не знам дали съм ясен и точен, до 31 януари няма да има полети обратно. Общо не е добро утрото. Защо? Е, как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандеми. Както видях и моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време направите, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Германия задейства интегрирания механизъм на Европейския съюз за реакция при кризи, съобщи говорителят на германското председателство Себастиан Фишер. Берлин свиква спешната среща заради новия щам на коронавируса, открит за първи път във Великобритания. Премиерът Борис Джонсън ще председателства извънредно заседание на Комитета за извънредни ситуации Кобра. Ще бъде обсъдено решението на редица европейски държави да ограничат транспортните връзки с Обединеното кралство. Франция наложи 48-часова забрана за преминаване на хора от Великобритания с всички видове транспорт. Говорител на британското правителство съобщи, че на заседанието Кобра ще бъде обсъдено най-вече как да се запази потока от товари от и към Обединеното кралство. Новите случаи на коронавирус у нас за денонощието са 166, но са направени само 790 PCR теста. Положителните проби са 21% от изследваните. 1732 са излекувани за последното денонощие, починали са 58 души. В болница се лекуват 6624 заразени с вируса, 536 от тях са в интензивно отделение според данните на единия информационен портал към полунощ. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето в началото на седмицата, ще разберем от Влади Ковачев. Добро утро! Добро утро! Облачно и мъгливо време ни очаква днес, включително вече и в планините. Ще има и валежи от дъжд на места в страната, по високите части и от сняг. Следват подробности. Добро утро!
Днес по-голямата част от страната ще бъде облачно, а в близките часове на много места ще бъде и мъгливо. Ще има слаби превалявания от дъжд на повече места в Източна България, включително и по Черноморието, а в североизточните райони дъждът ще се примесва и с сняг. Около и след обяд в Югозападна България ще има времени разкъсвания на облачността. В източните райони от страната ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в София около 4. Предимно облачно ще бъде и в планините, на места с слаби валежи от сняг. Ще продължи да духа слаб до умерен северо-западен вятър. Ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат. Максималните в курортите ще са от минус 1 градус на Алеко, около 2 градуса в Боровец и Пампорово до 7 градуса в Банско. Това е прогнозата за времето. Следва кратко прекъсване. Останете с мен.